Намери ли? Да. Ага. Дали има закачалка тук, на която може да закачаш портречетата? Вярваш в ученик? Учителят говори за качеството на оглашение, вярващия е ученика. Няма да се спирам и не е моя цел. Искам само да кажа, че там учителят казва, ученикът работи за развитие, съграждане на добродетели. Затова тази година събора решихме да посветим на добродетели. И всички лектори в лекционната част, повечето, ще изнесат лекции по темата. Първата лекция и първият лектор, който имам честта да ви представя, брат Христо Магаров, ще говори по темата добродетелите в школата на Бялото братство. Благодаря. Моля ви се, Бялото братство, няма да правя шоу програма, за да ме ръкопляскате. Имаше такъв случай в Пловдив, когато Кобра Томов, мир и светлина на духа му, събра всички духовни движения и там се каза 91-и псалом и всички ръкопляскаха и викаха ура. И ръководителя, който произнесе, беше покрусен, стана и се излезе. Та, ръкопляскайте на шоу-програми. Питах Наско, защо трябва, пред няколко години пак се говореше за добродетели, защо трябва в Бялото братство да се говори за добродетели. То е все едно сега някъде, където да кажем в кръчма, може ли да се говори да не се пие алкохол? Малко е неудобно. Би трябвало Бялото братство всичко да е наясно, но той каза, трябва Христа, трябва. Та, трябва да определим какво е това добро най-напред. Етимологически и после хронологически в Бялото братство и специално в школата на учителя. Защото когато се задават така въпроси, кажи сега, нали, като си прочел беседата за доброто, кажи какво е добро, и се оказва, че отговорите са различни. И после казват, значи зависи от гледната точка. И по този повод, значи са питали социолози, отишли в Африка при нищите племена, примерно бушмените, и казали, вие знаете ли какво е добро? Да, знаем. Добро е нашето племе да нападне другото племе, да му избие мъжете и да прибере камилите и жените. Първо камилите и после жените. И казали, много интересно такова определение, не сме чували, ама сигурно не знаете какво е зло. Е как да не знаем? Зло е те да ни нападнат, те да направят също за нас. Така че гледна точка, и би трябвало да си зададем въпроса, дали ние сме мръднали от тази бушменска логика или продължаваме така по същия начин. Друг пример в, понеже сме на свещено място, матера, питаме сестрата от Чумен, нали, да каже нещо за това свещено място, а пък по лицето на Евроазия има някъде около 108 имена, етимологията, така, ландшафтите, именувани са с това понятие. И когато се съединят тези точки, се вижда, че това е пътя на древните българи. Но има няколко теории за този тук
каменен барелев конника, но това, което се подава на нас като информация от летописите на древността, се утвърждава понятието, че тук е майката на ариите. Мадара. Когато са припускали нашите орди на изток и са правили империи, те са знаели, че центъра е тук, защото от тук са тръгнали на изток, затова Хемус и Хималаи имат съзвучие и след това се връщат тук. И историците стои като загадка при тях, защо когато аспаруховите хора идват тук, те не са били на кривокраки хорица, така на кончета, както враговете описваха нашата история. Били са снажни, високи и гледаме стъпалата. Стъпалата, това не са малки хора. Та, те са посрещани като братя. И това е защото те се завръщат в своята родина. И това е маяка, тук, Мадара. На изток е в мъжки род, Мадар. Та мястото е свещено. Аз не исках да говоря, защото ще влезна в конфликт с историческата наука, която казва примерно, че тук на това, тези руини, които се казва, че са руини на християнска църква, се е намесил Кан Борис, княз му казват, а той е Канас Ювиги, от Бога поставен, и е избил 51 рода от 100. Това не може да бъде верно. Врагове са го писали. Ако беше така, не би могло след 2 десетилетия неговият син, цар Симеон, да прави Велика България на 3 морета, ако са избити повече от половината родове. Просто лъжата е превишила границите. Та, при Аспарух има един летописец, византиец, Велизар или се казваше, как беше, който записва какво става там. И когато носи записките в империята, в царството, императора поглежда листите един по един ги хвърля в огъня. И той казва, ама как, ама защо? Аз съм писал тук истината. Те са добри хора. Отговор е, добро е това, което е добро за империята. Ето една друга формулировка за добро. И аз пак питам, дали сме надраснали това имперско мислене, защото сега ни питат, с Запада ли сте, с Русия ли сте, с кои сте, и това е тест. Нали? И ако кажем нещо лошо за изтока, казват, ви сте русофоби. Аз казвам, ние сме лъжофоби. Защото истината трябва да се слага върху масата и тогава с нашите бивши братя, а се оказва, че не сме съвсем братя, ами те са деца на брата на Аспарух, е наш чичо. И братовчеди сме. Та Иван Грозни, когато е казал, че е цар на българи и на руси, първо на българи и второ на руси, той е наш дядя. Той е чичо.
И една буквичка, като се промени, бил дядо Иван. Дядя е той, чичо ни е. Защото брата на Спарух е там отишъл и е направил 10 пъти по-голяма България от тук Велика България на цар Симеон. И това е една от Българиите. А тук Галя може да ви каже, че е имало отряд амазонки. Тук са царството на трите нимфи, пещерите са наясно. Тук Никифор са го обезглавили тези амазонки. После беше един китайски професор тук и когато говорителката тук на музея казва, че този паметник е строен за Крум, той се изсмя и каза, какви глупости говорите, ами нашия паметник, нашия конник, той също ли е за Крум? Тя пита, той от кое време е? И той каза, ами преди 5000 години. Та, по пътя на българите, от далечния изток до тук, все е белязан с тях. Та, по отношение на понятието добро, ами то е писано още в Библията, ама сега не е много модерно да се чете Библията. Казва се, че то е в основата на Божественото творение. 6 дни и все, след всеки сътворен ден, Бог казва, видя, че това е добро. Когато творческият божествен лъч прониква през световете и влиза в материята, той вече не е толкова чист, потъмнява и се поляризира. И точно в тази поляризация между творение и хаос, между духа и материята, между доброто и злото е създаден човека. Знака на Соломон, знаете, от два преплетени триъгълника, единия сочи нагоре, другия надолу, а посредата точно е човек и има свободна воля на къде да се опъти, дали по посоката на еволюцията нагоре или надолу към материята. Та пътя нагоре към светлината изисква усилия. Това е пътя на бялото братство, пътя на житното зърно, казва също учителя, пътя на доброто. В тайната школа на учителя, която е синархична школа, между 21 и 24 година сме намерили записките, примерно в Саран Бей, през 21 година учителя казва така. Бялото братство е представител на човечеството пред Бога. Иерархически това е обратно на бялото братство. Това е дяволюция, казва учителя. Иерархически бялото братство стои между човеците и ангелите. Щом влезем в синархичното управление, имаме посещение, ясновидски сънища. Тази верига, веригата на бялото братство, служи като станция, по която белите братя минават в света. Връзката с веригата е вътрешна, не механична, не с списъци от нашето братство ли е или не от нашето братство. Веднъж така преди обяд минавали някакви хора по пътя и учителя казва, поканете ги да дойдат. И една сестра протестира, учителя, ама те не са от нашето братство. Той се изправя и казва много строго, императивно. Разберете веднъж завинаги, че всички добри хора
са от нашето братство. Тези думи той ги повтори и на моята майка на времето, която много се безпокоеше, че по време на върлия комунизъм аз съм изоставил следването си и съм отишъл на изгрева в школата на учителя да ме регистрират там и кой знае какво да ми посегнат на бъдещето. Тя се тревожеше и учителя няколко пъти се явява и тя казва: а аз не съм от вашето братство, учителю, за какво идвате при мене? И той повтаря същите думи. Всички добри хора са от нашето братство, а на тебе и толкова ти трябва да бъдеш щастлива. Идвам да ти кажа как да помагаш на Христо. Еко да му помагам, той знае повече от мене. Рекох, докато си жива, ще му помагаш. И тя изпълни тази негова заръка и казваше: бе, аз като сънувам умрял човек, ми настръхва косата, а пък тук гледах така от един връх, косите му са веят, казва. Той не е само, че не е умрял, ами живот чувствам при него. И когато се качи за първи път на Рила, за да види верни ли са те слухове или не са верни, че тези бели братя голи сутрин рано играели паневритме, скачали около огъня и така нататък, та позна молитвения връх, ма той каза: ето от тук учителя така ми махаше ела, нали, при нас. Та това са така случаи. Всички добри хора, всички, които искат да изпълнят волята Божия, каквито и да са, където и да са, те са с нас. Обикаляме земята по всички страни и навсякъде намираме хора от Бялото братство, които не са директно от Бялото братство, а фактически са от това братство, което се оформя като световно, планетарно бяло братство. Това е пътя нагоре, а гравитацията тегли хората надолу към тъмните бездни на хаоса. Какво създава? Създава себелюбиви егоисти, роби на материята. Алтруизма, по пътя на алтруизма създава Бог света, а по пътя на егоизма човек го дърпа надолу и така има работа за всички. Човек по средата помага ту на едните, ту на другите в хаос, докато се ориентира. Затова трябва да се уточни понятието добро, какво е точно, за да има различаване. Различаването е една абсолютна необходимост в този свят на противоречие, на хаос, на смяна на една епоха с друга. Епоха, на която учителя казва: стига сте плакали за миналото, кръстовите са поставени вече на тази епоха. Имате шанс да се отървете и да минете към новото мислене с нови критерии, с нови идеи по пътя на добродетелите. И е много първично мислене това, че как да не се подлагаме или да се подлагаме, как да правим коалиция с тези, които ги усещаме, че са привърженици на тъмната сила. Когато дявол е изпитва Христос в пустинята, той използва 4 метода, използва ги и до сега. Знаете ги: богатства, страсти, слава и власт. Повече не му трябват. Но, казал е, ще управляваме цялата земя заедно. Ти ще бъдеш царя. Махни се от мене, Сатана. Не иска Христос да прави братство с Сатаната. И сега ние разпознаваме вече
благодарение на нашия печален опит, тези, които са подадени, идват да ни агитират с реклами и с тези четири средства на Сатана, ние ги разпознаваме и не казваме така грубо, но им казваме, извинявайте, ма нашия път е по-друг. Та, учителя дава формулата, добро е това, което е добро за всички. Който прави добро за всички е добродетелен. Ако едни трупат блага за сметка на други, това е егоизъм, това е себелюбие. Себелюбието е покварило душата, поробило е разума, потъпкало е правдата, заглушило е съвестта, създало е робството, предизвикало е войните, заточило е добродетелта и е пратило истината в изгнание. Писал го е още в първата книга, която тук излезе в България и която всъщност е допълнена от негова лекция в Съединените щати, където е следвал теологията. Та тези думи, казани преди 120 години, са валидни и до днес. Американски журналисти са посетили изгрева и са питали веднъж учителя: вие сериозно ли вярвате днес, в днешния свят, в присъствието на Бога и на дявола? И учителя казва: разбира се, аз говоря във всяка лекция. Еми добре, къде можем да видим сега днеска дявола? Понеже са американци, той им казва, той е генерален шеф на банките в Уолл Стрийт. Точно там, където събориха кулите. Ходихме с Галя, видяхме ямата от взрива, от която се излъчва един ужас. Ужас, просто гръбнака играе нагоре-надолу. Това е ужаса на тези 1200 човека, невинни жертви, паднали в полза на тъмната сила. Няма парченца от самолети. Въпреки че на целия свят беше пуснат филм, как самолета се врязва там, доказаха конструкторите, че това, такъв взрив не може да стане с самолети и тогава пък къде са па тия парчета? Не е имало и сега няма такива парчета там. Та, кой е режисьора на този филм? Ами бащата на лъжата. Такъв е отговора. Пороците винаги предизвикват разрушение, анархии и войни. Анархията е обратно на синархията. Синархията е обратна на анархията. Понеже сега има спор в братството, че учителя само веднъж бил споменал за думата синархия, затова направих там една брошура за тайния курс по синархия на учителя и за неговите стъпки, където казва, че синархията ще бъде въведена в братството, от там в страната и от страната навън. Та четирите съвета, за които сега става също спор, въпрос, те са именно по тази линия. 21-ва година на събора учителя говори целия събор по тази тема. Та питат го, ами Бог? Учителя отговаря, Бог е по-реален, отколкото сте вие. Значи така отговаря учителя и има дори такава картина. Художника е нарисувал. Само, че няма тук, както и да е. Дяволът ви е хипнотизирал, затова не познавате Господа.
синца трябва да се освободите от той хипнотично състояние. Затова ви казвам, че трябва да работите с любов и мъдрост, понеже те са двете Божии ръце. И тогава ще тръгнете по права линия. Знаем и лодката, ако караме само с едно гребло, се върти в кръг. Трябва и с двете. Ще правите очистително дишане и ще проектирате волята си. И дава формула. Божията добродетел е основа на дома ми. В името на Божията любов, в която няма никаква измяна. В името на Божията мъдрост, в която няма никаква тъмнина. В името на Неговото Слово, в което няма никаква лъжа. Да се разпръсне всяко зло и лукаво помишление. Може да използвате формулата. И той казва, учителя, това е наше оръжие и щом ни предизвикват, можем да го ползваме. Окултните школи предават ученията на Бялото братство като тайни щафети. Сега, те са винаги преследвани и затривани от властващите, затова защото нарежданията на властта нямат власт над окултните школи, защото там владеят други закони, други правила, друго слово, спускано отгоре. Когато ходих 81-а година в Париж, там се срещнах с един масон, който е бил ученик на учителя, на Изгрева, и после живее във Франция, евреин, и който каза, че е посрещнал брат Михаил Иванов, когато той е отишъл там, и за първи път е казал, че ще направим голямо братство, учителя ме изпрати, че ще събираме хората и така. Ние каза му се и смяхме. Но сега, 81-а година беше, много внимава правителството какви закони ще спусне на просветата и културата. Защото за половин час Михаил може да събере 30 000 души на площада и те да кажат, не е демократичен този закон. Значи променили са се нещата. Във Франция гражданското, как се казва, право е в ход, в сила. Показват павета на улицата, харесват ли ти нашите улици, макам те с павета, що не си ги подредите. Тези павета ги вдигнахме, когато правителството извършило е някаква несправедливост. Ние ги пипнахме паветата и те стоят. Да знае, че ако потреба, пак ще ги пипнем. Това е предупреждение, с което се балансират правителствените така неща. Какви добродетели трябва да развива кандидат ученика, за да бъде допуснат до вътрешните кръгове на школата? В Египет школите са херметични на името на Хермес. Учението на Хермес се използва директно от всички окултни школи. Примерно в паневритмета са залегнали 7-те принципа, космичните принципи на Хермес. Учителя директно ги използва и казва, че истина е тази, която трае повече от век. А аз каза, зная истини, от няколко хиляди години трябва да проучвате какво е дало Бялото братство чрез великия посветен Хермес Трисмегистус, което значи тримогъщ и в трите свята работи Тримегистус. Казва учителя, когато продаде тайната на евреите. Това, което евреите го дават като свое учение, са го купили от Египет.
Единствената страна, казва учителя, която устоя да успя да опази тайното познание, е мистична Индия. Тя дори в днешния век, 20 век, не издаде тайните на Британската империя, въпреки нейните щедри обещания. И знаем, че един Ганди, без пушка да гръмни, каза: време е да си ходите. И те му се изсмяха. И как така? Просто така. И има такъв израз. Something like that. Е, просто е така. Време е, дошло е времето да си отивате. И го показа и изгони Британската империя. И затова учителя казва: няма нищо по-силно от една идея, на която е дошло времето. Време е на силниците да си ходят. И още казва за българите: ако някой от сега нататък мисли да прави зло на българите, кажете му, че късно се е родил. А сега ни четоха в София, в организацията на Обединените българи, че са пуснали по интернет комисия по дискриминациите на малцинствата. Пуснали са нареждане до историците на България да не пишат повече от няколко реда за българските царе в учебниците, да не се хвалят толкова за своето славно минало. Е, за Симеон, за Тервел може 4-5 реда, ама да извиняват. Е, ако това не е дискриминация, ако не е заговор, ние сме създали тази Европа, столиците и са наречени от древните българи, щяхме в... Къде беше? В Будапешта щях да ям бойкът, казах, че Пешта е създадена от древните българи, че се наложи Галя да ме спасява. Та, в Индия, защо казва учителя така? Защото там добродетелите са на първо място. Яма няма, им казвам. Едните са забранителни, другите са утвърждаващи добродетели, и който ги няма, не може да бъде допуснат във вътрешния кръг. Тайните не му се дават. Тайните на силите. Та, на бивака Ел Шедай, учителя, Ел Шедай означава Господ всемогъщи. Това е кабалистичен термин, където в тази сфера на кандидат учениците там се изпитват кой може да мине по-нагоре. Та там учителя ги кара да стоят в лотос, казва се, не те в лотос, те си, не по-турски казва, така трябва да са краката. По-индийски, и се мъчат там, нали, да ги правят. Така ги кара да стоят, докато той държи беседата, дава им упражненията ум, работа върху чакрите. Не е много известен този курс, но можете да намерите разговори на Ел Шадай, издаден от Алфадар. 10 са добродетелите в Стария Завет, в лицето на 10-те заповеди, и там са така. 10-те са забранителни, 10-те са утвърждаващи. И в Новия Завет също са 10, дадени чрез блаженствата. Бялото братство, което създава учителя тук, в нашата страна, е клон на великото космично братство. И то утвърждава старите понятия и дава нови. Учителя казва, то не е обществена организация, не е нещо видимо, не е религиозен култ, секта, църква, не ползва реклами, не събира тълпи, не прави демонстрации и не търси клиенти и последователи. Ако има такива, те не са от бялото братство. По това ще ги различавате. Братството не създава центрове на сила, власт,
богатство. Това са центрове на злото и носят насилие, властолюбие, алчност. Не се дават в него готови вярвания, но учениците там се учат да мислят, да преценяват, да различават истина от лъжа. Христос ви учеше да не лъжете, казва учителя, аз ще ви уча да не ви лъжат. Добрите хора са свързани с бялото братство по вътрешен път. Те изработват емоционални качества, интелектуални способности, волеви сили, именно по този еволюционен триъгълник нагоре. Братството е лаборатория, в която школата прави опити. Та, мнозина са в братството, малцина са в школата. Мнозина са звани, малцина призвани. Учителя казва, хиляди години обикалят наоколо, а не влизат в школата. Дошли са да вземат, а не да дават. И изрежда, там знаете ги. Та, школата е духовен университет. Изгражда се мироглед, основан на истината. Знаете, върху, с котвата, с триъгълника, глава на твоето слово е истината. Школата на учителя е школа на истината. Та, главно, така, три са основните цвята. Червен, жълт и син. Червеният цвят е на любовта. Учението Христово е учение на любовта. Учението на Розенкройцерите и на старите евреи е учение на мъдростта. То държи на жълтия цвят. Когато дава учителя завета на цветните лъчи, казва, ако искате да запомните повече, стойте на жълта светлина. Учението на истината е в син цвят, което учителя слага отгоре. Той казва така, че едните си служат с любовта, християните, а розенкройцерите с мъдростта, йогите с истината, а бялото братство си служи и с трите едновременно. И в космогонията на розенкройцерите, която издадохме, те са наследници на нашите богомили, там тези три окръжности се пресичат и образуват други седем, общо седем цвята, като в средата, където всички се пресичат, е бял цвят. Само, че е бял, ако това са лъчи на светлината. Ако ги боядисвате, се получава черно в средата. И когато в Япония ме питаха, бе, защо вашия учител е избрал бял цвят? И аз казах, това не е цвят, ами е сбор на всички цветове. Това е цвета на новото учение, на хората на светлината и ви, казвам, ходите с бели дрехи, нали? Та, много бързо включиха и най-много питаха за завета на цветните лъчи. И понеже той беше преведен на английски език, бъдете сигурни, след няколко години ще чуете, че от Япония излиза учението за цветовете, както чухме, че за водата излизало от Япония, макар че тук учителя и песни даде, нали, за водата, какво е скрито в нея и така, но не е авторизиран. 3,5 милиарда даде Америка, за да докаже, да извади научно ползата от вегетарианството. Е, добре, учителя не взе пари тук и разви това учение, нали? Но все още някои хора не могат по инерция да се отърват, а това пречи на мисленето. Не може кръвна храна,
да бъдеш с ясна мисъл, защото егото се крие в кръвта. И 15 до 30% на убитото животно като рефлекси влизат в клетките на тялото. И един йога Дев Мурти, тук беше, каза същите думи, които и учителя казва, че 4 поколения трябва да се очистите от тези влияния, за да може да кажете, че наистина сте вегетарианци. Ние казахме, може ли да ни покажете? Да, казва моята внучка, която на 4 години ходи в гората и с нея професорите ходяха да им казва коя билка за какво трябва да се използва и народната медицина върви. Та, в Арбанаси 12-та година учителя показва цветовете, как влияят, използва октавите, дните на седмицата, планетите, металите, органите, чакрите. Написал съм ги в моята брошурка по този въпрос. И накрая учителя дава своя завет за строеж на духовното тяло. Това е дома. То е духовното тяло. Дома, а не къщата. В дома, където слиза Божия дух, с 6 добродетели, където доброто е основа, правдата е мерило, знаете, любовта е украшение, мъдростта е ограда и истината най-горе, тя е засветил. И когато се построи този дом, учителя казва, само тогава ще ме познаеш и аз ще ти се изявя. Това е обещание, златно обещание за всички, които го правят. 17-та година сестрински курс основа учителя, на базата на който направи курса на класът на добродетелите. Там даде и упражнението Мога, за което Галя непрекъснато прави откритие и говори насам и натам. Та, примерно молитвата моето верою, вярвам в Тебе, Господи, който си ми говорил в миналото, Ти си вложил в мен всички добри семена на живота ми. Всяка дума си има своя тежест и кара ни учителя да минава през сърцето ни. След което, още на втория ден, мисля, дава радост. Повтаряйте 10 пъти. 10 пъти, моля? След 9 дни. След 9 дни, ето, поправиме специалиста. След 9 дни, не след един ден, много е важно. Така, и казва, искам да знам какво сте почувствали. Чак след 11 години, 30 и някоя година, казва какво трябва да се почувства, каква топлина трябва да даде тази дума радост, не само думата радост, ами и да си радостен, когато я произнасяш, да ти свети аурата. 19-та година показва в Търново френологическите центрове на добродетелите и как да се активизират чрез мисъл. Като знаеш къде е центъра, активизираш мисълта си и добродетелта, свързана с този център, работи. Общо взето, колкото е по-нагоре, толкова е повече свързано с духовните светове. Затова на Лелен Иванга, вече е лелято, едно време беше баба, тук фонтанелата и отгоре Мека, защото имаше директна връзка. И когато направи тази знаменита църква и отказа този църковния, как се казваше той? Митрополита, благодаря. Отказа, то не е по каноните, баба Ванге. Канони, манони, вие Господа питахте ли? Аз съм го питала. Е, това е разликата, нали?
Кара ги да пеят в класа на добродетелите, благославяй душе моя Господа в 6 часа. И молитва им дава, Господи, благослови душата ми, за да нося основата на Твоята добродетел. Така да възпламени Божията добродетел моята душа. Да се усещат тези думи и затова ни кара месеци наред и години, 6 години, нали, за да оживеят тези слънца и наистина да ни загряват. Галя сутрин, пипни ми ръцете, горят, нали, в 4 часа. Та, много формули, да не ви бавя времето. В 12-ти том на Изгревът, дет пее, игра и танцува и така нататък, там са дадени много добродетели, благоразумие, блаженство, вяра, будност, жертва, знание велико. За всички тях учителя развиват теми, как да ги развиват и каква полза ще имат. Но предупреждава в общия окултен клас, в лекция «Живите закони на добродетелите», 26-та година, не се наемайте наведнъж да ги постигнете всички добродетели. С голяма кошница не тръгвайте, нали? Достатъчно е всяка година да придобивате по една добродетел. Така, за 25 години ще имате 25 добродетели. Така сте вече йога. Като вдигне ръка йога, живата природа отговаря на неговите желания. Това го казвам, защото се носи така една партенка из брасто, че учителя бил против йога. 25 години добродетели като се развиват, ще стане йога. И още 2 години подготвителен курс, нали, така беше Галя, и тогава може да се пишете мои ученици. Тъй, че дошли, не дошли, вече станали и ръководители, нали, не става така. Първата година работете за придобиване на търпение. Търпението ни води към истината. Втората за постоянство, третата за смелост, четвъртата за благоразумие, петата за справедливост, шеста за кротост. И така ги изрежда, нали, една програма дава. Търпението е гръбнака в човека. За припряните без търпение пътя на истината е недостъпен. Милосърден е, който е готов за услуга във всеки случай. Нещо друго. На 11 юли 26-та година на връх Мусала, учителя в позата на мага от първата карта на Таро. Ако отворите картите на Таро, първа карта, мага, има 5 пособия. Тези 5 пособия ще ги видите във външния кръг на пентаграма. Това са пособията на мага. Та там ги кара, дава им формула за призваване на добродетелите от 4-те посоки. Примерно, на юг, да се възцари доброто и да изчезне злото от нашия път. На изток – правдата, на север – истината, на запад – мъдростта, после пак на изток – дава формула. Няма, те, до толкова братите са били, що той ги кара да се въртят, да стоят на 2 метра един от друг, да махат със сърце, да призовават. Няма много писание какво точно е обяснявал, но в школата се знае, че всяка посока си има по един архангел, който отговаря за тази посока. И всъщност, призовавайки архангела, неговата енергия, неговата сила, примерно архангел Гавраил, къде отива той? С кого се занимава в Библията? Занимава се с двете родилки, с Мария и Елисавета, майките на Исус и на Йоан Кръстител. Той се явява на тях. Той се занимава с родилките. Той се занимава с водата. Водата в природата и водата вътре в човека. Живата вода. Примерно.
Това е Гавраил на запад, е водата. Казах за Ел Шадай. Хората нямат търпение да чакат, казва учителя на Ел Шадай. Научават нещо и мислят, че всичко знаят и оттам нататък остават без познание. Познанието е една дума, която е повече от знание. Познание. Били светии тези, дето ги рисуват на иконите на църквата, ама учителя казва, че по-светен, по-светен е повече от светията. А има на някои църкви триъгълници покрай главите, те са адепти. Тези адепти могат да се месят в причинно-следствените връзки. Можете да ги видите, те са велики така адепти. Така, като нарушиш една добродетел, в духовния свят се изгубва онова растение, което съответства на тази добродетел. А в Божията градина едно цвете изсъхва. Като поправиш тази добродетел, растението пак се явява и цветето пак разцъфва. Това не е въображение, казва учителя, е реалност. Накрая, когато има бомбардировки над София, учителя отива в Марчаево и там измества школата. Там обобщава словото, вече 50 години са минали по всяка тема. Ако намерите книгата «Изворът на доброто», там са есенциални теми по всички въпроси. В изданието в САЩ съм публикувал и чудесата, които учителя прави в Марчаево, тъй като българските издания не искат да ги публикуват, понеже тези, които публикуват, просто не ги знаят и не искат от други го да ги чуят. Който върши добро е свързан с разумните същества. Когато правите добро, вашата божествена банка се пълни, казва учителя. Когато пък след всяко добро разумния свят увеличава кредита ви. Казал си лоша дума, ще платиш глоба по закона. Глоба, значи намалявате се рекапитулацията. Така. Не прави доброто лично, частично, а с идея за цялото. За всички да е добро, а не само за нашите. Нали? Очисти се от частичността. Там действа злото. При доброто човек всякога печели, при злото всякога губи. Безкорисно добро. Защото мафията, ако гледате и докторския филм, мафията вече и болниците са техни и така, и те правят добро. Правят болници, детски домове. С какви пари, които са ги ограбили от народа? Ма това са мръсни пари, казва учителя. Тъй, че не бива по външните неща да съдими, трябва да бъде безкорисно. Доброто иначе не се признава. Посятото не е изгубено. Доброто, което човек е направил, ще се върне. Сестра Милка, която е създателка на първата паневритмия, тази година празнуваме 80 години от създаване на първата паневритмия на Земята. Тя много се ядосва, като го занимават учителя с глупости. И една сутрин преди изгрев вади един бележник и се скрива в един храс да наблюдава вратата на учителя. И цял ден записва кой за какво отива при учителя. И като залязва слънцето, учителя извиква към храста: е, Милка, какво разбра? И тя казва: учителю, това, което правите, не е правилно. Не казва, че е глупаво. Как ще кажа сега за учителя? И той казва: защо? Какво трябва да правя? Ами трябва да отидете в бан.
там да си дадете учението и там учените да го пуснат по своите канали и така новото учение да тръгне. И тогава учителя казва: Милка, какви хора ходят при лекарите? Здрави или болни? Е, болни. И ако лекаря ги върне, той лечител ли е? Как да ги върна болните, които имат нужда от помощ? А доброто, Милка, не става с реклами. Отиди си във Варна, направи едно тайно добро, дето никой да не го знае, и го хвърли в морето. То ще те намери, Милка. Безкорисното добро се връща. За другото се казва, платено ти е вече. Когато си мерите глилката след края на живота. Да приключвам, да. Така се казва, нали? Та, източният опит прави ползи, дава дишания за освобождение от матрицата. Западният разчита на интелекта, но забравя сърцето. Източната хемисфера отговаря на изтока, западната отговаря на източната отговаря на дясната хемисфера, западната на лявата. Логика, математика, това са важните предмети. А отата казва, че музиката е важна, изкуството е важно. А учителя идва тук на демаркационната линия, която от Хеопсовата пирамида върви по меридиана до полюса и минава през западния бряг на Черно море. Там учителя идва и поставя основата, за да обедини изтока и запада, както казва във Франция един окултист: на запада розенкройцерите работят, на изтока маздеизма, не знам защо, на зороастър, но учението на учителя обединява двете, то стои над тях, на него принадлежи бъдещето. Фарисеите, езуитите, църквата мислеха, че изпълняват волята Божия, а всъщност загубиха Божието благословение. Църквата качи нашите богомили на клада и аз не виждам сега, може да е красиво това църковно песнопение, но учителя го е учил достатъчно много, за да го коригира дори и Господнята молитва. Казва, че е грешен превод на църквата. Той казва как трябва да се казва. Разбира се, всеки си има свободна воля. Към къде, към кого. Та, новата култура алинея на източния хоризонт, като ползват добродетелите, учениците на учителя, се включват в подготовка за нейното посрещане на новата епоха. И това, казва учителя, са нашите пропуски за новата епоха. Да, дава едно упражнение, тук гледам една картинка, която съм публикувал. Ще стисните, казва юмрук, и ще кажете, искам да бъда добродетелен. Да. Дясна, лява ръка, нали, който тук, понеже от Америка е носи, той е левак, този Алекс Грей. Затова е дал лявата ръка, но огледал, но се обръщайте дясна. Той показва енергиите, понеже ги вижда този художник. Та упражнението го дава учителя. Стискайте и кажете, и усещайте. А когато критикуваме и казваме, ти направи така и така, ти си виновен, да не забравяйте, казва учителя, единия пръс е напред, а трите са насам. Кой е виновен? Благодаря ви. Нямам представа за време. Така е, когато работиш с ясно, не представа за да. Ама така е, като после време.